Независимо дали вярвате в приказки или не, те съществуват и една от тях се казва Орифлейм. Казвам се Тамила, а това е съпругът ми Владимир. Консултанти сме на Орифлейм от 11 години и съм благодарна на Господ за деня, в който подписах договор с Орифлейм. Преди Орифлейм живеех като всички. Нямах достатъчно пари, имах различни проблеми. Опитвах се да отглеждам децата си, но с Орифлейм всичко в живота ми се промени. Промени се начина ми на мислене, начина ми на обличане, местата, на които почивам, местата, от които пазарувам. Трудно ми е да говоря за това, защото знам, че сега живее един друг начин на живот. Един живот, който ние сами си създадохме. Вложихме много труд и усилия, но си заслужаваше. Майка ми винаги искала да стана звезда. Мечтата й беше толкова силна, че най-накрая се сбъдна. Малко късно, но се сбъдна. Когато Орифлейм ми предложи работа, първата ми реакция беше не. Тогава Владимир ми каза, така или иначе използваш козметика. Тази е шведска, не е направена в Тайван. Нека опитаме. Веднага прочетохме плана на успеха и започнах да работя. По това време начинът ми на работа не беше от най-добрите, защото беше само продажби, контакти, продажби. Основната ми цел бяха продажбите. Първо спечелихме $900, което беше огромна сума за нас по това време. На втория месец спечелихме $3500, но тогава не само продавах, но и канех хора и видях каква е разликата между продажбите и каненето на повече хора. На третия месец добавихме и обучение и спечелихме $10,000. След това започнаха да се случват чудеса. Минавах покрай красиви магазини, бутици с бижута, кожи, обувки, коли, всичко. И си казах, ще си купя всичко това. Има един хубав израз, че парите дават свобода. И ако трябва да кажа какво се е променило в живота ми, то определено мога да кажа, че се чувствам свободна. Парите са просто средство, което ти помага да постигнеш целите си. Не е важно количеството на парите, а възможностите, които те ти дават. Чувствам се свободна и това не са просто думи. Аз наистина се чувствам свободна. Често казваме, че не работим само за пари, а за възможностите, които те ни дават. А сега вече нашите възможности са съвсем различни. Двамата със съпруга ми винаги сме имали добра връзка помежду си, но работата ни обедини още повече. Наскоро най-малката ни дъщеря ни попита, защо не ми четяхте приказки за лека нощ, когато бях малка? И баща й отговори, не сме ти чели приказки за лека нощ, за да можем да ти осигурим живот като приказка. Сега тя порасна, завърши училище и има възможността да се избере всеки университет в света. И всичко това благодарение на Орифлейм. Животът ни сега наистина е като приказка. По всяко време мога да отида в която страна по света искам, да си купя каквото искам. Мисля, че живея мечтата на всяка жена. Орифлейм е компания, която се е доказала във времето с интензивен ръст през годините. Много малко са компаниите, работещи на мрежовия принцип, които са успешни след 40 години. За мен това е най-силният аргумент. 40 години движение напред, 40 години успех, 40 години все по-нагоре и по-нагоре. Приходите се увеличават, членството се увеличава, продуктите стават все по-добри и услугите се подобряват. С други думи, компанията има страхотно бъдеще. Мрежовата индустрия като цяло и Орифлейм в частност са невероятна възможност, защото помагат на човек да реши всички проблеми. Искате пари, слава, свобода, пътешествия, да изпълните всичките си амбиции, каквото желаете, няма никакви граници. Козметиката е естествена, надеждна, на достъпни цени и с добро качество. За мен компанията е като родител. Тя е моя живот, моите мисли, моята радост и моята болка. В тази компания минах през завист, предателство, кризи, признание и слава. Един ден съседката ми показа списание със сватбата на кралицата на Швеция. Беше много красива, но очевидно непостижима, просто една красива мечта. Когато станах част от Орифлейм,
и разбрах, че има шанс да се срещна с кралицата, имах голямо желание да го постигна. Това беше толкова нереално, че съпругът ми каза: не казвай на никого, защото хората ще ти се смеят. Тогава реших, че ще направя всичко възможно, за да се срещна с кралицата. Все още не мога да повярвам, че това се случи, въпреки че много съм мечтала и чакала този момент. Аз съм единственият консултант в света, който се е срещнал с кралицата благодарение на своите постижения. Има много компании в света, но вие имате един живот. Затова бъдете много внимателни, когато искате да посветите живота си на някоя от тях. Аз посветих 11 години на Oriflame и никога няма да съжалявам за това. И да повярвате, че животът ви ще се промени завинаги, и да не повярвате в това, и в двата случая ще сте прави. Да бъдете богати или бедни е ваш избор.